Господин Жечев, не е особено атрактивно равенство, без попадения. Да, така е. Матча го видях. Така владяхме инициативата при целия матч. Просто играхме срещу един много добър компактен отбор, като гости от Черноморец Балчик, с опитни футболисти. Те това, по принцип, това е стила. По-затворена контратака и играят успешно и наистина си направиха 3-4 ситуации, в които така можеха да ни вкарат гол, но нашата защита така се справи. Пробвахме. Наистина владяхме инициативата, топката, единия фланг, другия фланг пред средата, но просто така не се получи. Днес не можахме и да завършим с удар във вратата, примерно да вкараме гол. Сега точка си е точка, но не сме доволни на нея. Ние бяхме се подготвили, така излязахме за победа. И така ще продължаваме за напред, дано имаме малко повече шанси късмет за напред. За разлика от друг път, този път и голови положения нямахте от тъй наречените 100%. Това на какво го давате? Отдавам го на това, че аз казах, че съм много добре компактни в защита целият отбор, като цяло. Наистина и като взема топката, правя много бързи контратаки. Нямаше такива празни пространства, сгъстено беше и просто не можахме да стигнем до ситуация да завършим с удар във вратата. И затова не се получи да вкараме гол. Предстои пауза в първенството, какво сте предвидели в нея? Еми, уговаряме контрола, сега не знам точно още, не е сигурно с кой ще играем. Имаме две седмици, така се подготвим да работим за следващия матч. Предстои трудно гостуване с отбора на Монтана, но мисля, че така ще се подготвим добре и за победа, естествено.